На всички. Аз съм Самуил Диловски и днес ще играем с брат ми в мрежа на Майнкрафт. Ето. Така. Или не, ще изчакам да се зарежи. Чакай да ми се зарежи. Ето, започне. Готово! Готово. Сега брат ми трябва да влезе. Влизай. Влезва ли? Влизаш ли? Влизаш ли? Аз съм Елен Диловски, готвя хиляда, ще снимам да покажа видео. Тоест днеска вече. Както казахме, че това нещо чудо ще се видим в света. Може да имам една легенда, не се знае. Но да казвам, че задължително аз имам легендари. Но е само една много силна карта. Днес ще може да изграм много и това път да съм си нацелил. Ареко пише честа просто.